Адам Грант е най-младия професор в университет в топ 10 в Съединените американски щати. Той казва, че от моделът на реципрочност, който ние, хората, имаме, работейки в дадени организации, зависи изключително много успеха на индивидите и успеха на тези организации. На дъното в лични постижения, в инженерни науки, в оценки по медицина и в продажби са даващите. Даващите успяват, разбира се, да се провалят много, но и успяват да постигат уникални, забележителни резултати. С много доказателства, с много примери, успяват да докаже, че всъщност резултатите на даващите не просто са по-големи, но са и много по-устойчиви. Истинската теза тук е, помнете, че защото повече хора са балансиращи, дълго няма да ви се разминава, ако сте вземащи. Успехите днес въобще не са сигурни, че ще бъдат устойчиви успехи във времето. И се случва нещо много интересно. Да, даващите категорично понякога губят началото, но ако погледнем като един дълъг процес, ако погледнем към маратон, това, че те са изключително подкрепящи, започва да води много повече бизнес до тях. И знаете ли, много искам да се науча да прилагам тази книга. Защото, може би малко по-късно в моята кариера, осъзнах, че тази парадигма, която управлява голяма част от успеха ми, от така наречените ми успехи, всъщност е доста неустойчива.